В детска възраст част от вирусните инфекции могат да протичат с появата на обрив, който е толкова специфичен и типичен, че можем да разпознаем точно за кой вирус се касае, само според вида на промените на кожата. Една от честите шарки е розеолата, която обикновено протича при деца до 2 годишна възраст и затова често я наричаме и бебешката шарка. Тя протича с висока температура, която продължава около 3 до 5 дни. В деня, в който отминава температурата и изпада дефинитивно температурата, пламва цялата кожа на детето с един ситен червен обрив, често и зад ушите, това е доста характерно. Този обрив не боли и не сърби и не се налага някакво допълнително лечение, освен прием на повече течности, за да отминат по-бързо тези обривни единици. Друга характерна и популярна шарка е така наречената уста, ръка, крак или коксаки вирусната инфекция. Тя протича отново с температура и едновременно с това се образуват болезнени мехурчета по дланите и ходилата на детето, както и в устата и по мекото непце. Често тези мехурчета в устата могат да се спукат и да се образуват афти. Рискът при този вирус е най-вече от обезводняване, именно защото тези афти в устата са толкова болезнени, че пречат на храненето и на приема на течности. Замърсяването на тези афти може да доведе и до наслагването на бактериална инфекция, което може да наложи антибиотично лечение, дори понякога и болнично лечение. С отминаването на вируса и зарастване на тези афти започва също така залющване на кожата по дланите и по ходилата, след като отминат тези мехурчета по тези отдели на тялото, като допълнително може да се види дори и падане на ногтите, което може да продължи и седмици след този вирус. Лечението на вируса най-вече цели облегчаване на болката, локална дезинфекция на афтите и, разбира се, борба с дехидратацията. И варицелата, най-популярната и така наречената класическа шарка, който всеки е чувал за нея, тя протича с температура и едновременно с температурата имаме изява на множество силно сърбящи мехури по цялото тяло, включително в окосмената част на главата, лицето, могат да се появят мехури и в устата. Мехурите се явяват на тласъци заедно с температурата, като всяко ново повишаване на температура води до образуване на нови пъпки. С времето мехурите преминават през няколко фази. Те първоначално се спукват, стават на ранички и в последствие се появяват корички. Затова често виждаме едновременно пъпки, които са вече рани и корички, но също така може да видим и нови мехури. Боледуването с температура може да продължи 10 до 14 дни при варицелата. Рискът отново при тази шарка е обезводняването и замърсяването на раните. Инкубационният период на варицелата е около 14 дни, а детето е заразно до образуване на коричка на всяка една от раните по кожата. Тоест този период може да продължи доста продължително време. Варицелата е от вирусите, които много често потискат след това имунитета дълго време след като е прекарана тази инфекция. И при такива деца често наблюдаваме една серия от тежки боледувания, последващи от тази варицела. В България се предлага ваксина срещу варицелата, която е препоръчителна, не задължителна, докато в някои страни от Европейския съюз тя даже вече е включена в задължителен имунизационен календар.